чуете една прекрасна мелодия в две части. Варенка е една легенда по Максим Горки и моят брат Константин Коси написа в Виена за един куклен театър преди две години. И Варенка е жива истинска легенда и той създаде с тази музика още допълнителни образи. Насладете се, моля, на Варенка първа част и Варенка втора част. Thank you.
много интересна пиеса, вземовена Истанбул, Дар, Нихт, Вен, Верн. В наш превод Нерде Ямбул, Нерде Стамбул. Thank you.
Благодарим много. Наистина е голямо удоволствие да музицираме и да представим нашите труби тук. За следващото обаче искам да спомена, да кажа няколко думи лично, тъй като това за мен наистина е една премиера, истинска, на мое произведение, което аз преди 20 години написах. Ще го видите в програмата, поред, Посветени звуци се казва. Написах го за една моя любима акапела, една група от 6 невероятни божествени гласа. Те се казват Take Six. И наистина аз през годините съм много голям почитател на тях и така инспирацията ми беше да ги... Това е всъщност едно акапелно произведение, но в последствие аз аранжирах за Штрайх и за струнен оркестър и за сол пиано, тъй като нямаше начин те да го изпеят по различни причини, но аз искам да се насладите на тази музика, която остана до ден днешен всъщност още неизпълнена и днес е примерът. Това са Посветени звуци. Благодаря. Thank you.
За финал сме подготвили една изненада. Аранжирах, позволих си да пипам отново в класиката, в виенската класика този път. И всъщност повода е, няма да разтегля много, повода е, че тази година България е в Европейския съюз с европредседателството на съвета и по този повод аз си позволих да аранжирам от прочутата Девета симфония на Людвиг ван Бетховен от четвъртата част Одата на радостта, просто в един наш поглед с Сашко в 9-8 и се надявам, че и вашето ви хареса. Това е Одата. Благодаря ви.